Реалистично какво ям в един мой ден все още в майчинство. Ще разгледам храненето в този реалистичен ден и ще дам съвети като лекар-диетолог. Сутрините ми започват с кафе на гладно, но Кафето на гладно не е много добра идея. Разбирам, че така действа повече, но в дългосрочен план определено е окей преди кафето да хапнете макар нещо мъничко. след това пих 28 витамина и минерала. Добавянето на мултивитаминна комбинация е не лоша идея. Аз уважавам хората, които проявяват информирана грижа за здравето си. Закуската беше остатъците от детето, изядох една ябълка. Остатъците от закуската на детето, всички го правим. Ябълката, много добра идея, биха могли да бъдат дори и две. За обяд ядох пълнена чушка. Не става ясно пълнената чушка с какво точно е пълнена и дали е изядена само една, което ми се вижда мъничко, или две, както е снимано на видеото. Да приемем, че тук би следвало да имаме и зеленчук, и ориз най-вероятно, което е въглехидрата, и ако има кайма, би следвало да имаме и мазнина и протеин, така че обяда е окей. След обяд един тост с сладко от вишни. Следобедната закуска е прилична, хляба изглежда пълнозърнест, количеството е добро. И вечерята ми беше тази салатка с киноа. Салатката изглежда чудесно. Допускаме, че протеин се получава от парченцата сирене и киноа, но въпреки това ми е доста недостатъчно. Анализа, който правя, е базиран единствено на това, което се вижда на видеото и не следва да се приема като медицински съвет. Общото ми впечатление за този реалистичен дневен диетичен план е, че е бедничък на калории. Разбира се, има значение теглото на въпросната дама и ми липсва протеин. Бих добавил и още свежи плодове. Последвайте нашия профил за още подобни видеа.